Валтер, ти приготвил ли си тетрадката за математика, домашното ни? Да, приготвил съм я. Влади, ти приготвил си ли я? И да, аз винаги съм готов за домашното по математика. Ама хора, Влади и Ники, защо сме седнали тук на тази маса, на тази природа? Защото тук ми е спокойно да учиме заедно с Влади. Да, много ни е спокойно, даже слънце и много хубави неща. Добре, айде да пишеме. Айде. Валтер, защо спря да пишеш? Защото втора задача ми е трудна. Как може да ти е трудна, бе, Валко? То на Влади и на мен втора задача са ни лесни, даже и всички задачи са ни лесни, така че можем да ги напишем бързо. Ако искаш ти може да си намислиш трябва да пресметнеш какво число е равно на това квадратче, така че малко успее. Ако имаш грешка, няма нищо, то пак можеш да постигнеш до шестица. Добре. Всички написахте ли? Да, аз също. Но аз не съм готов. Как бе, Валко? Аз съм готов. Ние заедно с Влади сме готови. Добре, ще те изчакаме още малко. Готов съм. Като вече си готов, вече сега след малко трябва да предадем домашните на учителката ни и утре ще ни ги даде, така че хубави оценки. Добре, благодаря. Чао, чао. Чао, ще се видим. Чао. 2,000 years later, 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later, 1 eternity later, 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m. 3 weeks later, many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow for sure. Eventually, 12 o'clock midnight. 2 hours later. Meanwhile, 8:01 p.m. the next day. Later, 20 minutes later. 6 hours later. Several bad puns later. 1 hour later. 2 hours later. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards.